Вече съм монтирал спънцовките, задната с штуцера на машинката, предната отпред на ръкохватката, тази задължително с много масло, тази с съвсем малко, колкото да не влиза въздух на обратното такова. Развиваме леко штуцера тук. Изкарваме вертикално, за да дойде достатъчния въздух тук отгоре. Да продължаваме по въпрос. Караме още масло. Най-добре е два пъти, когато ви е по-стара, необслужвана отдавна системата. Така. При мен е много бистро. Две годинки, никакви проблеми, което много ме радва. Означава, че системата е в добро здраве. Така. Затварям тук. Затварям спецовката. Махам штуцера. Притягам лекичко. Следващата операция е тук отпрете. Е много важно да се издърпва въздуха. Вкарвате, издърпвате, вкарвате, издърпвате, докато излиза. Вече маслото е много бистро, аз даже мисля да го изхвърля. Но то просто е като ново. Така. Но тук сме добре, затваряме. Това. Все пак да сложим малко хартийка тук отдолу, защото с остатъчното налягане ще изкочи малко масълци, но това въобще не пречи на системата. Така, приготвям си тапичката, която ми е на кученцето, любезно предоставено от господата от срам. Така, пускам това тук. Слагаме тапока. Много добре. И ето, вече е твърдичко. Няма никакъв проблем. Сега, като монтирам накладките и гумата, може би ще трябва 2-3 пъти да се напомпи, за да се обере луфта между цилиндърчетата, накладките и диска и всичко е 6. Вече монтирах гумата. Така, както обещах, рекох да пробвам как ще се нагласат спирачките от третия път. 1, 2, 3. Готово. Просто бяха много разтворени. Бяха много разтворени, за да сложа трупчета вътре за обезвъздушаване. И освен това, нали, всичко е 6. Така, да видим сега колко пъти ще задейства спирачката, току-що монтираната. 1, 2. Ай! И на третия е готов. Да, малко пирадишчето.